Здравейте, приятели! Днешната тема, с която смятам да ви запозная, е как да помогнем и да подготвим детето за първият учебен ден. Това е интересна тема, независимо на каква възраст е нашият ученик и за кой пореден път ще прекрачва първият учебен ден. Преди всичко обаче, бих искала да поздравя всички вас, нашите зрители, приятели, родители, семейства и дечица, а също така и целият екип на DECHCO.BG с първата годишнина на онлайн училището на DECHCO.BG. Скъпи приятели, благодарение на този прекрасен ефир, благодарение на изключително професионалният екип, който подготвя целият график на лекции, които вие редовно получавате, ние имаме възможността заедно да вървим по прекрасния емоционален път на детското развитие. Аз силно се надявам, че ще продължаваме и занапред да работим по този начин и благодарение на въпросите, които идват от вас и на вашите отговори и коментари, ние всички заедно тук, екипът на DECHCO.BG, знаем, че това, което правим заедно, има смисъл и има за вас полза. Така че, скъпи приятели, честит ни първи рожден ден на онлайн училище и нека все така бъдем заедно и вървим напред. И така лекцията днес. Първият учебен ден е тема, която обикновено за много от нас изглежда лека, не толкова сериозна, не толкова травматична или проблемна. Всъщност обаче, като всяко ново начало, първият учебен ден носи със себе си и много притеснения. Помислете си малко като родители, че всички вие, когато излезете в отпуска, връщайки се на работното си място, първите дни има един трепет на леко напрежение, понякога на неудоволствие, понякога на очакване какво ще ми донесе този път професионалната среда. При децата не винаги стоят нещата точно по този начин, но истината е, че емоцията като висок градус присъства и при тях. Все по-често децата чакат с нетърпение да започне на училище, по простата причина, че там се намира детската компания. Компанията от всички онези връстници, с които заедно се споделят общите теми, общите интереси и всичко това, което вълнува нашето дете. В същото време, естествено е, че с всяка нова учебна година идват и предизвикателствата на обучението. Няма дете, което да не си мисли за това, което предстои като изпитване, контролни, не винаги до там приятни учители, конфликти с ученици и неща останали от предната учебна година, недовършени и недоизказани. Така че всяко ново начало, така или иначе, има и носи със себе си тревоги и питанки. Част от нещата, за които можем да поговорим с вас и за които смятам, че ще ви помогна, са именно тези питанки. Наричам ги така, защото както ние възрастните, така и децата имат въпроси с теми, не винаги задавани гласно, точно преди началото на това, което започват. Дали ще бъде началото на първия работен ден, както ви казах за възрастните, или началото на първият учебен ден, всеки носи в себе си въпроси, които малко или много могат да го разтревожат. За всяко дете, първият учебен ден е нещото, което му дава знак и сигнал, че то се връща в собствената си среда. Онази среда, която му дава приятелите, компанията, връстниците, които най-добре го разбират. Често по-добре и от нас възрастните. Така че в повечето случаи този първи учебен ден е свързан с приятните емоции, най-сетне моите хора ще се съберем. От друга страна обаче, напрежението от това, че при всички случаи идва нещо ново, кара децата да имат притеснение по повод на началото. Притеснение не винаги осъзнато и не винаги осмислено за това какво точно се случва и какво точно ме притеснява, но така или иначе тревогата съществува и тя не винаги се изразява с думи. Всъщност в повечето случаи не се изразява с думи. Децата трудно усвояват този маниер да изразяват с думи притесненията си. Честно казано, това е проблем и на много от възрастните, но това е друга тема.
Една от условията и една от хубавите неща на училищната среда е, че тя кара децата да се социализират, както всички знаете, и да успяват да се утвърждават в общност и в среда, която е максимално широка, отворена и която не винаги е толкова емоционално претеглена към тях. Какво имам предвид? Едно дете, което живее изключително в семейна среда, каквито са малките дечица, са свикнали околната среда от възрастни и не толкова възрастни хора да е изключително емоционално привлечена от тях. Тоест, всеки в тази среда за малкото дете по някакъв начин помага и емоционално отнесено към него самото. Всяко действие, решение, задача, която трябва да реши този малък човек, по някакъв начин е обагрен от любовта, обичата на близките емоционално съпричастни хора към него. Това е нещото, което отсъства в училищната среда и не само в училищната, а и във всяка външна социална среда. Това е нещото, което е голямо предизвикателство за децата. Да се научат, че не всеки, който е навън, е всъщност емоционално претеглен от тях и ще може да отреагира и да даде своят добър емоционален знак на всяко тяхно действие. Често пъти децата се сблъскват с тази драматично осъзната реалност и това ги кара да се натъжават, че не всичко е толкова добронамерено към мен, както е в семейната среда. Колкото и да са осъзнали вече това, колкото и да са пораснали, този удар от тази социална среда всеки път боли, когато бъде осъзнат. Независимо от годините на ученика, усети ли той, че средата всъщност не винаги е толкова обичлива към него, го кара той да се натъжава, а често пъти да се изолира. Може би това е нещото, което е важно да се обърне внимание, когато започва първият учебен ден и въобще началото на учебната година. Да подскажете, да покажете на вашето дете, че каквото и да се случва там в тази социална среда, всеки ден вие го чакате вкъщи с цялата любов, която притежавате. Защото нерядко външният свят е враждебен. И нерядко срещу този враждебен свят децата нямат все още устроени механизми за справяне. Те тепърва ги изграждат. Нещо друго обаче, пък, което радва децата и което ги притегля към тази социална среда е, че благодарение на различните изисквания от средата в училище, децата могат да се съизмерят и да докажат своята значимост. Нещо, което пък вкъщи не винаги може да се усети и детето да почувства. Навън в социалната среда и особено в училищната такава, децата могат благодарение на своите постижения, благодарение на това, което правят, постигат, справят се, да докажат, че имат стойност, значимост, цена, което съответно да изгради тяхното самочувствие. Това е нещо, което най-добре прави на този етап училището. Така че първият учебен ден за много деца носи и този знак. Най-сетне е сцената, на която мога добре да се прояви и добре да се покажа. Какво мога и как го мога. Да блесна пред другите. Нерядко го има като явление и това, защото при много от децата сцената за изява е именно училището. Така или иначе, за добро или за лошо, за много от нашите деца училищната среда е тази, която ги среща с връстниците и ваканциите много често се оказват време по-скоро на изолация. Нещо, което е важно и което е интересно да се сподели за първият учебен ден, е това, че в училищната среда децата знаят, че започват да се концентрират и изискванията към тях предполагат те да започнат да дават, да получават онези постижения, които възрастните очакват от тях. Това е напрежение, което идва допълнително и може би ако поговорите с тях или дадете отново знак, че спокойно, отначало няма да изискваме големите постижения, някак си началото започва по-плавно и по-спокойно. Какво имам предвид? Винаги, когато тръгва една нова учебна година, е много важно началото, пътя, започването да бъде плавно и спокойно. Не давайте натиск, не давайте силен отпор на това, което детето все още желае като
летуващо същество. Все пак времето на ваканцията не е толкова далечно. Емоцията все още се вихри, духа все още усеща мириса на лятото и е много трудно изведнъж да ти кажат, че трябва да седнеш и дълго с часове да учиш. Не, че съм противник на това да се учи с часове, но може би трябва да се подходи постепенно и плавно към целият този процес, защото наистина е стрес да минеш от лятото в една учебна фаза. Когато казвам това, се сещам да напомня и нещо друго. Аз днес говоря за първият учебен ден и непрекъснато това споменавам, но то е по причина, че темата е назована по този начин. А иначе бих казала, че проблемът или темата не е точно и единствено само първият учебен ден, защото, като си помислите, първият учебен ден е една фактология, която минава максимум за 24 часа и приключва. Всъщност явлението на започването на учебната година, на новото начало, е малко повече от първият учебен ден, в зависимост от различните деца. Така че ние днес по-скоро говорим за началото на учебната година след една прекарана прекрасна ваканция. Този процес с започването на учебната година е процес, който в повечето случаи лично аз ви съветвам не толкова да разговаряте или да обсъждате с вашето дете, колкото по-скоро чисто поведенчески да го подкрепяте и да му показвате различните неща, с които да го подпомагате в адаптацията му в училищната среда. Не съм привърженик на особено многото разговори в тази ситуация, защото така или иначе тъгата си я има за това, че лятото приключва. Както и да го говорим ние като възрастни, и както и да обясняваме колко много и колко е ценно това, че започва учебната година, и това, че лято отново ще има и пак ще дойде, някак си това не успокоява кой знае колко децата. По-скоро и по-полезно е, когато в подобни ситуации се действа чисто практически. Говори се по-малко, обяснява се по-малко, повече се показва. Веднага давам пример. Вместо да влизате в дълговременни лекции какъв е смисълът на живота или какъв е смисълът на многото учене за добро бъдеще, по-скоро дайте подкрепата си и любовта си в това, че започва една нова учебна година, но вие ще сте заедно и ще намирате време да си почивате, да се радвате и да компенсирате интелектуалното натоварване с физическо и емоционално някакво празнуване помежду си като семейство. За децата това е много важно. Нали си представяте, че след една дълга ваканция, идващата нова година, веднага дава знак за затворени пространства на класни стаи, на детската стая с многото домашни, на дългите учебни часове, безкрайни седмици, далечни ваканции, не толкова дълги. Затова е важно в такъв един начален период, който, как пак повтаряме, близък до лятната ваканция, да давате знак, да показвате и да разказвате, че независимо, че започва учебната година, ваканции и време за радост и за спокойствие ще има отново. Това ми напомня нещо от моята лична практика, което винаги акцентирам и разговарям с родителите. Опитайте се, мили родители, да давате на децата си време за спокойствие, време за игри и време за забавление. Моля ви, мислете за този момент от техния живот. Аз разбирам, че безкрайни са амбициите на много хора в момента да направят децата си максимално изучени и максимално успешни, за да могат наистина да се справят в този иначе труден живот. Но няма как един човек да стане успешен и особено интелектуален, ако той не умее да се забавлява, да си почива и най-важното да обича себе си. А това става именно в моментите на почивка и отмора, в моментите, когато на детето се даде правото да си почине по начина, по който то желае и по начина, по който то се чувства най-добре. Това е важно от целия процес на учене, от целия процес на израстване и на развитие. И така учебната година. Днес по тази тема в нашия сайт нямаме въпроси и то е разбираемо. За много хора, пак казвам, както и в началото, темата не е толкова проблемна и толкова драматична. Моята задача днес е единствено да ви дам няколко важни акцента, тъй като така както изглежда
лека и непроблемна, темата си има своите изисквания. Единственото, за което може би държа да акцентирам и може би е важно да се запомни от днешната ни среща, е това, че е важно да запазите с детето си, независимо на каква възраст е ученикът, връзката с него. Имам предвид общуването, разговора, комуникацията, любовта, съществуването ви в едно. Каквото и да се случва с вашия човек, ученик, каквото и да преживява той, ако вие сте запазили човешката си емоционална, вербална, разговорлива връзка, то ще може да я обсъдите и ще можете да успокоите каквото и напрежение да идва от първите дни на учебната година. Защото такива със сигурност ще дойдат. Ще има моменти, в които, както знаете, ще бъде трудно, ще бъде напрегнато, но ако вие помежду си можете да разговаряте и можете да показвате добронамереност, разбиране, спокойствие, твърдост, сигурност, детето ви спокойно ще може да върви по този път и да поеме от вашата сигурност. Това е много важно. Когато малкият и не толкова малък ученик се чувства напрегнат, несигурен от идващата нова учебна година, вашата сигурност, вашето спокойствие, вашето доказателство, че да, въпреки натоварената учебна програма, вие ще намирате време за забавление и вие ще му давате неговото време за спокойствие и радост, някак си ще оталожи и без това натрупаното напрежение от тези първи учебни мигове. В литературата има много неща написани за първият учебен ден. Естествено е, че се обръща особено внимание за първият учебен ден на малките ученици и най-вече на първокласниците. За тях може да се говори с часове и с дни. Разликата обаче, като един психолог ще кажа, че не е голяма между малкият човек, между по-големият ученик, че дори и с възрастните хора. При всички случаи се връщам на това, което казах в началото. Трепета и напрежението от всяко ново нещо го има винаги и навсякъде във всяка възраст. Важното е обаче около нас да има любими хора, които да ни държат ръката, докато минаваме през този преход, и да ни намигат с едно око, казвайки ни спокойно: аз минах по този път, не е страшно. Накрая дори започва да ти харесва. Радвам се, че бяхме заедно. Днешната ни среща е кратка, поради простата причина, че нямахме достатъчно въпроси от ваша страна. Но аз се надявам в следващите ни срещи да продължаваме да разискваме всички тези теми, свързани с детското развитие. До нови срещи, приятели!